Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как се почистват ушичките на нашите малки приятели. Днес с Шели ще ви покажем как да се почистят внимателно ушичките, защото докато са малки кученцата, много често си вкарват храна и си играят и ушичките често се зацапват. Аз лично си приготвям смрадлика. Отвара от смрадлика, защото тя е безопасна и освен това е противогъбична, успокояваща кожата и изключително добре действа. Не използвам препарати за малките бебчета на този етап, защото те са изключително чувствителни. Шели, залавяме ли се за работа? Така, ето тук съм си приготвила. Внимателно си подтапяме клечка за уши, стандартна клечка за ушички. И след това хващаме малката разбойничка, слагаме я да си полегне. Хайде, Шели, хайде, момиче. И след това внимателно след това внимателно и даваме един пръст по-добре да си играе. Докато ни хапва пръстчето, ето така внимателно почистваме. Обръщаме клечката от другата страна, потапяме внимателно, не поставяме същата клечка в ухото и почистваме другото ушенце. Хубаво е да дадем отново пръстче, да ни се хапва пръстчето и внимателно почистваме. Така. А можем да вземем и една марличка. Това е най-малкият размер. Потапяме го, изцеждаме внимателно, защото ушичките са ни като на зайче малко по-големички и миличките могат също да се почистват с отварата от смрадлика. Внимателно почистваме ушичките. Ето така. А може и да я поставим да си полегне малко. След което да си поиграеме малко с нея. Хайде, Шели! Хайде, Шели! Хайде, Шели! Ето така почистваме ушенцето. Внимателно. Ето така. Като внимаваме, хубаво да е изцеден тампона или марличката, за да не влезе в ушния канал. Ако мислите, че има зацапване, където е да било по муцунката, по главичката, не се притеснявайте. Просто взимате една марличка, отново си я потапяте и внимателно си почиствате гънките, насленцето, от очичките, сълзичките тук им се стичат. Няма никакъв проблем, защото смрадликата има изключително добър и благоприятен ефект върху кожата, успокоява, почиства и аз лично предпочитам този тип почистване, отколкото с препарати. И така, нашето спа свършва. Продължаваме следващия път. И ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и следете в нашия канал Queen in a Kennel. Посетете нашия сайт, където качваме още полезни видеа, информация, статии. Това е за сега от нас с Шели. До нови срещи! Чао, чао! И да започваме... Добре, отминаваме малко с нови видеа. Кажи ми какво да кажа, аз не знам.